Но как се казвате? Ирена Озунова. Ирена Озунова. Ирена. Ирена Озунова. Откъде сте? Бяла Варненско. Бихте ли ми описали какво беше състоянието ви, когато дойдохте предния път? Тя историята е много по-дълга и много е сложно за описване, тъй като януари месец влязах на операция уж за тумор на яичник. Оказа се, че е киста. Оперираха с разсейки в черен дроб, оперираха ми злъчката, след това се оказа уж тумор на панкреаса, в последствие нищо, започнах да събирам ахцит, 6-7 пъти ми вадиха водата. Колко бяхте на доста? Много. Аз бях 30 кг с 10 литра вода. Непрекъснато поддържах. Така? След това следва втора операция, с което казаха, че вероятно е на проблема едва от яичниците, тъй като 7 месеца аз бях непрекъснато в болница. То просто нямам даже останала вена. Болници. Втората операция излезе диагноза рак на яичниците с разсейки и рак перитониума. Дойдохме тук даже с сина ми в Плевен, уж заради гинекологичния проблем. Оказа се, че остър панкреатит, влязах в болницата, но непрекъснато беше отказ от операции, искаха на ново ревизия, не мога да разберат какво е. При третата операция се разбра, че е възпалителен процес в малкия таз. Няма нищо общо, едното с другото. И ми казаха, че трябва да се оперира панкреас. Но когато дойдох в Плевен да се взема епикризата, тогава ви намерих, ви ме приехте даже в почивен ден. И ми казахте, че всичко идва от черен дроб. И от тогава започнах да правя нещо. И ме накараха да вляза в болницата пак на ново на изследване, но бях почнала да пия, не можех да пия нищо. Аз пред пречистването даже ви се обадих, че се хвърля през терасата на третия ден, не можах да издържа от болките. Така. Вие ми казахте да почна злъчната билка, където е за болките. Да. Понамаля болката, дългора се успокоих, можех да пия само тия хапчета, които са хапчета в флакона и елоето, мисля. Само него можех да пия, от всичко друго страшно много болеше. Водата беше почнала да спада. Караха ме в болницата пак на изследване. Аз на третия, четвърти ден пак почнах много да се потувам. И почнах да вървя, че искам да си ходя вкъщи. Ема бях отписали 100%. Аз като дойдох в Плевен бях 30 кг с 10 литра вода. Даже той да каже, то аз не можех. Колко часа го направи? 5 до Плевен 6 часа. Съм карал от Варна до Плевен с 40 км в час. Защото най-малко не може да седна, не може да стана. И почваше да реве и да крещи в колата. Карал съм 6 часа от Варна до Плевен, сигурно. И като дойдох да взема, доктора ми каже, че съм по-здрава от всяка друга жена. Гинекологично, да се търса друга ли проблема. И като дойдох тогава, казах, че да дойда, защото нямах чак такова доверие, че още нещо от така степен може да помогне. И ме приех ти, дадах ти ми това, малко ми струваш, че тази вода ще падне, защото 7 месеца всеки път ми вареха водата отново. А, и последния път, като влязах вече в болницата, тогава се разревах, казах, че искам да излизам, защото по-добре да си пия билките, защото има възикаха на Плевенския знахар да си пиш билките. Вика, се заведаваш вкъщи, обаче се умреш до септември месец. И откакто взявах от болницата, който вече на лекар не съм ходила, лекарства не съм пила абсолютно никакви. Но и истина е, че вече наред с влизането на една билка, втората билка, третата билка, започнах да пия всевъзможни други неща, започнах с пречистване с ориз, започнах вече с йодовите тинктури. Водата спадна. От билките? Да. Определено водата тогава не правих нищо друго от билките. Даже не от билките. Водата спадна още, когато пиех алоето и хапчета. А тия капсулки, тези да ви ги дадох? Не капсулки, ама не са. Едни хапчета, те дигат капсулки. Не да са, после разбрах, че не пише за остеопороза, да. Без да ги разтварям. Без да ги разтваряте, да. Да, само това можех да пия, другите билки не можех. Така. И водата спадна? Да. Някъде може би за около, да не излъжа, окончателно спадна за около месец. На втория месец ехографа казаха, че има вода в десния фланг, но е нищожно количество. Просто корем няма.
Да. Гърдите ми бяха спаднали 100%. Просто никакви... Просто абсолютно никакви... Никакви отоци. Не, никакви гърди. Всичко беше спаднало. Кожа. Да. Започнаха постепенно да се спрята. Течеше нещо кафяво. Такова. Не знам какво течеше. Започна да спада това нещо. Започнаха да се оправят. То просто е много объркано. Всичко е толкова объркано, че аз просто... Добре, в края на краищата вие се оправихте от билките. В края на краищата аз се оправих от билките и ако направите статистика от Бяла и от Варна колко хора са дошли, заради мен са дошли, защото... За което аз ви благодаря. Защото просто ме знаеха в какво състояние съм и просто ме бяха отписали. Добре. Накрая да кажем, че билките на Плевенския Занхар помогна. Да, да. Дето си правиха майтап. Да, да. Ама аз още в болността казах, че искам да си ходя. И той може да потвърди, искам да си ходя и си отивам, да. Си пия билките, както и да му подигравам. Не умряхте, нали? До септември месец щях дома. Да, но ето, сега сме? Сега сме март. Март месец. Ама вие се чувствате? Еми, то предполагам, по-добре. Предполагам се лечи. Да. Добре. Много ви благодаря за този запис. Това е много, много важно. Много бъркано говорих по принцип, но... Да, но по същество ние казахме много важни неща. Не, то просто беше нечовешко. Просто никъде, никой не искаше нито да ме погледне, нали, като болен, нито нищо. Може да се говоря още много. Също не знам. Бяха се образували и ни като туморни процеси. Туморни образования на самата операция. Да. Топки. Топки. От които страхотни болки има, те също изчезнаха. Те също изчезнаха. Тия топки са били от черно ядро. От замърсената кръв. То се изчисти от черния дроб и то се оправи пикризите. Не знам, много мога да говоря, защото и сега, като се погледна епикризите, е такова тесте, чак не мога да